Скъпи колеги, гости и представители на бизнеса във Варна. Добре дошли на четвъртата поредна кариерна борса в Техническия университет Варна. Задачата е написване на програми за масово производство по посочения чертеж за този детайл, който конкретно се произвежда при нас. Това е с едно изречение. Като нашата цел не е вие да направите правилните програми, а да видим, че имате желание и методичност в начина на мислене за масово производство като цяло. Четете много внимателно какво е написано в нея. За съжаление, често обявите са нещо, което, как да кажа, доста неясно се описани задължения. И тук искам да ви кажа, че силициевата подложка, тя е в резултат на рязане на общ силициев кристал, който се произвежда с определена ориентация. Представете си една кристална решетка. Ние имаме така наречената двойна диамантена решетка, която е изместена на една втора, една от друга. Две решетки сглобени заедно.